На нашу козлицу. И они на нежной, и искушены, и дали силы, да преодолеем всички тези на чудесные состояния. Нека днес българския парад отправи своята молитва за мир, заедно с своя братски руски народ. Да бъде светлина на България, да бъде светлина на Русия, нека майка България и света Рус да бъде благословени от Бог. Амин. Амин. Амин.